Здравейте, аз съм Габриела Руменова, а вие сте с подкаста на Националната агенция за приходите. В днешния епизод ще ви разкажем как и при какви условия можете да ползвате данъчно облекчение за намалена работоспособност. По тази тема ще си говорим с колегата Мадлен Иванова. Здравей! Здравей! Нека започнем от там. Какви са условията за ползване на данъчни отстъпки за намалена работоспособност? Задължително е лицето да разполага с решение на компетентен орган, ТЕЛК, с което се определя процентът на намалената работоспособност. На данъчно облекчение имат право хората с 50 и над 50 на 100 намалена работоспособност. А ако увреждането е настъпило в годината, за която предстои да ползваме данъчното облекчение? Тогава също е възможно да се ползва данъчна отстъпка и то до максималният полагащ се размер за цялата данъчна година. Нека кажем и какъв е той. Този вид данъчно облекчение намалява данъчната основа с до 7920 лева, което означава, че сумата за получаване може да достигне до 792 лева. И още нещо да уточним. Ако ТЕЛК решението е изтекло в месеца през годината, за която искаме да ползваме облекчението, имаме ли право на това? Да, по същият начин то се прилага и за годината на изтичане срока на валидност на експертното решение, в което е определена намалената работоспособност. Предлагам да изясним и този аспект. Кога ТЕЛК решението се счита за пожизнено и лицата с увреждания могат да ползват безсрочно този вид облекчение? Лицата, на които до 31 декември 2009 година пожизнено определена степен на трайно намалена работоспособност по реда на Закона за здравето и лицата, които са с пожизнено определена степен на трайно намалена работоспособност, се смятат с пожизнено определен вид и степен на увреждане. Лицата с намалена работоспособност 50 и над 50 на 100, установена след навършване на възрастта за придобито право на пенсия и осигурителен стаж и възраст, както лицата навършили възраст за придобиване право на пенсия за осигурителен стаж и възраст в срока на решението на ТЕЛК или НЕЛК, ползват данъчно облекчение за лица с намалена работоспособност, независимо от определения в експертното решение срок. За условията вече всичко изглежда ясно. Сега предлагам да обсъдим и какъв е редът за ползване на облекчението. Данъчната отстъпка се ползва с подаване на годишна данъчна декларация по член 50 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица. Облекчението може да се ползва и чрез работодател на месечна основа. Важно обаче е да отбележим и това, че за ползването както на това, така и на всеки друг вид данъчно облекчение не трябва да имате подлежащи на принудително изпълнение публични задължения към датата на подаване на годишната данъчна декларация. Къде и как можем да проверим за това, за да сме сигурни? Може да стане много лесно, бързо и удобно, ако разполагате с ПИК на НАП. С него проверявате онлайн данъчно-осигурителната си сметка за евентуални задължения и така избягвате неудобства. А ако човек има задължения към хазната, все пак съществува ли възможност да се издължи и отново да ползва такава данъчна отстъпка? Има такава възможност, но трябва първо да ги плати и след това да подаде данъчната си декларация с попълнено приложение 10 за ползване на облекченията. Мадлен, благодаря ти за този полезен разговор, а вие можете да чуете и другите ни подкаст епизоди в канала на НАП в Spotify.